Това ден продължава. В понеделник на Дондуков 2 президентът Румен Радев дава старт на политическите консултации преди връчване на първия проучвателен мандат. В първия ден той ще се срещне с ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната Демократична България и Движението за права и свободи. Във вторник са поканени останалите три формации. Възраждане, БСП и Има такъв народ. След това е въпрос на решение на Румен Радев, кога да връчи мандата за съставяне на правителство на най-голямата парламентарна формация, в случая ГЕРБ СДС. Да чуем какво каза вчера Иляна Йотова по темата и влизаме в разговора тук в студиото. Виждаме, че президентът е избрал два дни да се срещне с всичките парламентарни групи. Обвиниха го, че ако ги забърза консултациите, това означава, че иска избори. Така ли е? Първим едно голямо недоразумение между самите партии вътре в управляващата коалиция, или поне до вчера управляващата коалиция. Така че всеки сега ще се опита да си измие ръцете с президента. На нас не ми е за първи път. Както винаги, той ще спази и спазва всички разпоредби на българската конституция. Ще започнат консултациите в първите два дни на следващата седмица и след това по останалия конституционен ред. Как оценявате диалога между управляващите партии до момента? Интерес. И продължаваме тук темата с анализ в студиото, заедно с Слави Василев и Арман Бабикян. Здравейте, господа, радвам се да ви видя в студиото ни. Добър ден. Бърза ли президента? Виждате ли нещо? Оттам да започнем, откъдето извърших думите на госпожа Йотова. Бърза ли президента? Ама такова да бърза умишлено, за да притиска до стената в момента политическите формации. Вижте, говорихме си в студиото преди да влезне камерата и нашия ред. Значи партиите в Народното събрание имат известни проблеми, очевидно, между тях. Вследствие на това, че Николай Денков подаде оставка, съвсем естествено да се задейства член 99 от Конституцията и президента като легалист, т.е. човек, който чете буквално това, което пише в Конституцията, е насрочил консултациите два дни. Това няма никаква драма. Драмата е друга, драмата е в Народното събрание. Там какво ще стане? И до там ще стигнем. Въпрос е, можеше ли консултациите да не се... да не се случва толкова бързо, т.е. да изчака, например, в средата на другата седмица. Това ви питам. Не смятам, че факторът време е факторът, който ще предопредели успеха или неуспеха на разговорите, които се водят между тях. Добре, господин Бабикян, вие какво виждате? Тук нямам повод да не съм съгласен, точно така е. Новина ли е, че се оговориха точно на тази дата да бъде подадена оставката? Академик Денков я подаде тогава, когато се бяха оговорили. В смисъл, това беше неизвестно ли през изминалите 9 месеца, че сега президента се оказва човека с хронометъра? Или ключовото е някакъв човек, лежащ гол до кюлчета, да намира проблем в това, защото се е разходил до Румъния на конгрес на Европейската народна партия, и за да се среща с колегите си по партийно семейство, и видиш ли, това е по-важно, отколкото случването на кабинет в България. Няма такъв проблем. Това е измислен проблем. Те можеха да се договарят и преди две седмици, и преди три седмици, и преди четири седмици. Някой ги държеше за шията и не ги пускаше ли? Това са забавления за публиката, които се играят, само че театрото е от такова, от тези ефтините за Рада Госпожина. Така, леко в тая стилистика се играят. Добре, сещам се и вчера си говорихме с Владислав Панев от Продължаваме промяната Демократична България и той сам каза, сега часовникът е в ръцете на президента. Тогава пък го попитах, защо са направили така, че този часовник да се окаже в ръцете на президента, но извън това лирическо отклонение, часовникът наистина е в ръцете на президента. Какви ще са неговите ходове? Ще има ли момент, в който, чисто прогнозно, в които президентът наистина да реши да ускори този процес? Защото след консултациите на практика той може да забави, може и веднага да пристъпи към член 99 за мандата. Да, ако ме питате какво ще направи, не мога да ви кажа. Нямам информация, нямам идея. Но пак казвам, там няма драма. Не се крие там разковничето за това дали ще има правителство или не. Да, тя темата е, нали, на друго място за правителство. Конституцията е разписана по такъв начин. Те угоднически я промениха, само ще отбележа, че може би в така голямата игра на господин Борисов, който е големия майстор на случващо се, разбира се, те промениха конституцията така, че ако изпаднем в хипотезата да не се случи кабинет, което ми струва, може би, вероятно, тогава президентът е с малко по-вързани ръце.
и тези вързани ръце той да избира измежду кандидат за министър-председатели. Конкретни лица има. Конкретни вече, лица вече. Това така възпрепятства малко неговата физиономията му на политическа алтернатива, защото като може да предложиш цял състав на Министерски съвет, той да управлява добре и хората да са различни от обичайните физиономии, които хората са свикнали да гледат по телевизията, това по целия смисъл на думата е политическа алтернатива. И те добре се разбраха в коалицията между Пеевски, Продължаваме промяната и Борисов, да могат първо да си гарантират интересите, ако отидем в вариант предсрочни избори, т.е. да няма някой, който да им се бърка в играта. Това беше разписано в Конституцията и от тук нататък Бойко Борисов е изцяло свободен да продължи да дърпа конците, заедно с господин Пеевски, разбира се, за да се случат нещата по тяхната свирки. Аз смятам, че сега следващия състав на Министерския съвет, ако той бъде договорен, той далеч повече ще носи облика на господин Борисов, този път не само зад кулисно, той да движи нещата заедно с господин Пеевски, но той ще бъде и отпред. Тоест неговите хора ще бъдат отпред. Целият процес, който наблюдахме с публичността, риториката, излизането на преден план и на Пеевски, и на Борисов, всъщност показа, че те са вече пълноправно присъстващи в политическия терен и на практика излязоха от изолацията. Извадиха ги от изолацията. Те бяха в изолация, извадиха ги от изолацията. Забележете всички натрапчиви твърдения, че вече 5 пъти сме ходили на избори и то нищо не ставало. Е кръгла лъжа. В първите два парламента от тези 5 нямаше нито един националистически пропутински народен представител. Нито един. А сега не е така. И това е много удобно. Разнасят се едни плашила и се казват, вижте колко е лошо, сега ще ви хапят. Това, разбира се, върши чудесна работа. Другата мантра. Ао, ами той Радев, вижте, гледа на изток, Крим е руски и така нататък. Не одобрявам под никаква форма тези изявления на президента, но погледнете резултата. И за това трябва да се съберем да има редовно правителство. И сега изведнъж изявлението в Румъния на Борисов. Ами той президента е джентълмен. Много смърчен тон чухме от Борисов. Точно така. А другите били носили хронометъра в ръцете му. Какво стана с тези мантри? Само искам да добавим тук в една скоба и това, което се спекулира чисто медийно за това, че Радев се подготвя евентуално преждевременно да напусне президентството вече като политически лидер на нов политически субект. Това дали също е една от предпоставките политическите играчи в момента да не искат избори и да не дават възможност на президента да управлява? И как точно ще му попречат? Ще запречат хода на президентството ли? Как ще му попречат, ако той реши да го прави? Ако, за да отговоря на вашия въпрос, Лора, ако те се съмняваха, че или ако знаеха, че ще има такъв проект, със сигурност щяха много по-сплутени да бъдат. Сега се карат отворено, очевидно. Но това не е ли фасадата обаче? Защото прогнозите, повечето прогнози са, че ще има договорка и че не, ротацията това, ще се случи. Това, че се карат, не означава, че няма да има договорка, естествено. Само, че карането е за Борисов инструмент да наложи него, за Борисов и Пеевски. Между другото, синхрона между ГЕРБ и ДПС очевиден. Човек не може да го отрече последните 9 месеца. Последните 15 години, бих казал. Добре, последните 9 месеца е доста виден, но да, брат си, Ермане. Но карането е инструмент в ръцете на Борисов, за да наложи неговата воля над Продължаваме промяната. Той, ако фронта беше от две страни и президента правеше партии или ако имаше такива индикации, със сигурност играта между Продължаваме промяната ГЕРБ и ДПС ще е различна. Но сега си между тях, в тяхната идва ми на израза друга дума, не е за ефир, в тяхната среда и те удобно могат там да си подреждат тяхната каштурка. Добре. За сметка на всички нас. А по отношение на всички тези приказки, които в един момент изключително силно и осезаемо избояха в медийното пространство за политически субект, президентски обаче, един път се говореше как този субект няма да бъде директно оглавен от президента. После се заговори, че може пък Румен Радев преждевременно да напусне президентството, за да оглави този политически проект. А от трета страна, вече тук наистина без усмивки, шегички и закачки, защото говорим за нещо, което не е ясно, но пък социологията дава наистина
показва една ниша, която може да бъде обхваната от нещо ново, което да се зададе от някъде. Ако бяхте на... Сигурно сте видели какво стана на Шипка. Там истинската социология го показа. Верно, че там са хора патриотично настроени. Това не е представителна извадка, но там да видяхме отношението към президента и отношението към управляващите в лицето на Росен Желязков. Първо. Второ, всички се изредиха да говорят и да коментират предполагаемата партия на президента. От Делян Пеевски, който го чакаше на тепиха, отвори една голяма уста. Не го знам сега, що млъкна напоследък. Трябва да го питаме, може би, какво му отношението там. През Борисов, абсолютно целият парламент се изреди. В крайна сметка, какво излезна от това е едно голямо нищо. И то е нищо. Запази се името 3 март, движение 3 март. Добре, да. Това пак което е равностойно също, на... така, допълнително. Така е, така е. Там, доверете ми се, това е инициатива на Весела Лечева. Гарантирам ви, че не е координира. Не сте дължен да ми вярвате. Аз поделям го пък. Интересна информация. Кой както иска да го разбира. И в крайна сметка не излезе едно голямо нищо от това. Тук за зрителите ще кажа, че ходът, който президента трябва да предприеме, ако това трябва да се случи, е изключително сложен, защото действително в Конституцията пише, че президентът олицетворява единство на нацията. Той не може да е партиен лидер. Няма как да стане. И съответно маньовърът, ходът, който Радев трябва да направи, ако иска да направи политически проект, е изключително сложен и това не е така просто той да излезе и да каже аз правя партия. Нали? Това ще постави първо институционалния баланс в държавата в момент като сегашния, под изключително напрежение. Представете си какво ще стане, ако и Радев го няма. Защото той в Народното събрание е баркоч, в Министерския съвет има послушковци, както разбрахме от Борисов. И представете си какво ще стане, ако и президентската институция се разклати. Нали? Съвсем отиваме в нищото. И има редица... Тоест, политически проект на Румен Радев за вас е нещо, което не стои на дневен ред и изобщо не се работи по него към днешна дата. Не, аз не мога да кажа дали се работи или не се работи. Аз ви казвам, че това е много сложно като процес, за да може един човек да излезне от президентската администрация. Е сега и да участва на следващите избори. И да участва на избори е нещо, което повечето хора не осъзнават и по отношение на държавата, и по отношение на институциите. Колко е рисково. Аз съм с две ръце за, не ме разбирайте погрешно, то е, моите публични позиции са ясни. Аз смятам, че алтернативата е в лицето на президента. Няма нищо да се промени в Народното събрание, докато не се изправи някой, който може да нокаутира Борисов. А единственият човек, който може да го направи, е Радев. Но... За вас е Радев. Добре. Господин Бабикян, вие какво мислите? Аз такъв мисля, потенциален че... проект и за всичко това, което се изговори по темата? Наистина има голяма ниша, свободна от гласоподаватели. Някак си не съм убеден, че тези хора са близки до разбиранията на Радев. Може би по антикорупционна линия да, ако тя е сериозна, но в никакъв случай в геополитически план тези хора не са близки до неговите разбирания. Тоест, ниша има, да. Не съм убеден, че тази ниша, или поне цялата, би се заела от, е готова да гласува за Радев. Той определено има своя ниша, но ако слезе на терена, някакси полова мощ дистанционно не се предава. И политическа също. Вече два опита имаше такива нефелни. Едната с партията на Стефан Янев, другата с Продължаваме промяната. Тази продуцентска кампания на Румен Радев очевидно не успява. Ако той слезе на терена, е различно. Абсолютно различно. И тук съм съгласен с Слави, защото личността в случая е много определяща. Обаче, дори да делегира права на някого... Ако излезе от президентството, да? Защото Румен Радев има доверие в момента от обществото. Въпросът е, ако той излезе от президентството, какво ще се случи с това доверие? Защото сме виждали и други президентски партии след напускане на президентството, които се увенчаха с крах. Сега, първо, за да отговоря на вашия въпрос, защото той е интересен, това, че президента Първанов е направил партия след мандата, той потъна, не означава, че политическата обстановка тогава е същата като сега. Сега жаждата за промяна, юмрука, протестите, олицетворението на корупцията, Пеевски, Борисов, апатията в хората, ако щете, защото виждат, че менюто е постно, т.е. партиите, които им предлагат алтернатива на корупционния модел на управление, или се прегърнаха с тях в скута и им пият мазно турско кафе, или просто ги няма, това, според мен, предполага за една
различна политическа ситуация, в която един такъв проект президентски би имал много сила и стойност. Това е за да затворя паралела между Първанов и Радев. По отношение само една много кратка реплика към Арман. Нали, винаги се говори, че президента е направил първи опит с Янев, втори опит с промяната. Армане, това не е така, гарантирам ти. С Янев, отношенията между президента и Янев, може би си забелязал, те са доста хладни, ако не, да не кажа скъсани, именно защото Янев ползваше авторитета на президента, за да си направи той негова линия, която нямаше нищо общо тогава с него. Продължаваме. Промяната е друга историята и за нея съм приказвал. Ама там имаше подкрепа, господин имаше. Василев. Права сте, там така и Корнелия Нинова подскочи той... и каза президента, ако ще подкрепя някаква партия, да напуска президентството и да става политически. Така е. Той даде път на Кирил и Асен. В резултат на неговия авторитет те добре заработиха своето. Кирил Петков стана министър на икономиката. Той ежедневно се обаждаше в администрация на президента, за да пита точно какво да говори. Казвам ви го, нали, защото знам. Нямаше да си измислям такава в студиото. И той добре ползва този авторитет. Президентът сгреши, самия той го каза, това беше грешка и смятам, че от тук насетне, ако някой търси идеята, че Радев отново ще даде доверието си на някой, той е човек, който недобре познава и човека, и администрацията, защото подобно нещо повече, аз смятам като анализатор, че няма да видим. Тоест, ако той прави някакъв проект, политически той ще го направи лично, оглавявайки той... го, но не да делегира лидерство на някой друг. И трети пастома за вода ще бъде прекалена глупост, да. Смятате ли, въпреки, че това ще се случи наистина? Една скромна добавка. Да. Желев, когато свърши мандат, си направиха някакви либерали там. Да. Не е само Първанов като пример. Него, да. Това имам предвид. Просто добавям към това, да, което беше казано. Стоянов след мандата си влезе обратно като народен представител, т.е. нивото се оказа. Т.е. тази грешка са правили редица президенти в България. Тук вече за пиар ли говорим, тъй като влизаме във вашата експертиза? Ами не, каква е разликата? Не става дума за пиар. Когато напуснеш президентството като президент, като държавен глава, как се променяш, стъпвайки на политическия лидер? Променяш не ти лично, а на практика образът ти се променя. Няма нормален гражданин, който да приеме, че си бил на най-слънчевото място в страната, за да види, че се кандидатираш за горски. И да се чуди какво ти се е случило. Трябва много сложно обяснение. Ама това пак не е много сложно обяснение. Защото аз пък бих ви казал друго. Борисов, Пеевски и Радев са си много необходими. Изключително необходими са си. Затова и тази атака с грозните думи, там куприни пътища, мистър Кеш и не знам какво, тя заглъхнаха. Абсолютно заглъхнаха. Те имат нужда един от друг като врагове. Излишните в случая са точно тези, които се топят. И това са ПП и продължаваме, ДБ и продължаваме промяната. Знаете, докъде точно те се топят. Размислите си дали е възможно в някакъв момент партия на Румен Радев да се обедини, например, с ГЕРБ. А, не. Не казвам, напротив, не е. На тях им трябва източен говорител и западен говорител. Забележете кои министерства искат. Премиера им се полага по ротация, искат външно министерство. Последните 5 минути поискаха и Министерство на отбраната. Трите ключови точки за контакт с западните ни съюзници. Иска Борисов за себе си. Той има нужда от добре структуриран, вътрешен противник, който си говори с изтока или има происточни изказвания. На него Радев му е необходим. За какво са му тези посредата? Тоест, това е като някаква игра на разпределяне, на отпушване на напрежение и позиции, които да се чуват от конкретни страни. Естествено. Това е ясен на опонента. Това е един начин да формулираш нещата. Аз съм съгласен с Арман, че Радев е необходим. Той е необходим, защото единственият полюс опозиционен, реален на Борисов и Пеевски е Радев. Продължаваме промяната. Пак казвам, пият мазно и турско кафе с тях, скута им, каквото и това не е опозиция. Аз този смекчен тон, прощавай, на Борисов вчера. Само и това да коментираме, понеже сме на финала. На какво се отдава? То на Борисов настроенията, те са по-сложни от настроенията на едни дами. Честит 8 март на всички, между другото. Така че там не мога да коментирам. Но този разказ, който Арман казва на изток и на запад, той е необходим според мен на хората, които нямат политическо съдържание достатъчно, за да предложат на избирателите друг разказ, освен външно-политическия. А единственият човек, пак казвам, който има съдържанието да го направи, е президента, без да навлизаме в това. Аз не знам какъв е неговия разказ, поне не съм го чул. Ти казваш, като каза, че Радев е необходим,
той е необходим на Борисов, защото той е изтока, нали? Това е невярно, Армане. Разбира се, че му е необходим и той се възползва чудесно от това. Точно така, необходим. Между другото, Радев също се възползва от това, така че взаимно са си необходими. Изличните, сещате се кои са. Но не по фронта изток-запад. Те си необходими вътре, защото вътре властта се търкаля в момента на улицата и няма кой да я вземе. По някои изказвания бих бил готов да споря по темата, но айде да не преместваме разговора другаде. Сещам се за Зеленски, визитата му, въоръжаването на Украина. Може би това е идеологическата линия изтока и запада, за която това е договорим. Така, но това не е по оста изток-запад, а по оста какви са интересите на България и... Интересите на България са ясно формулирани. Да, те не са да се разкомплектова българската армия, за да се... Коя част е разкомплектована? Ами, това бяха стремежите, желанията и политиките на евроатлантическата коалиция. Президента се противопостави. Ама няма стремежи, Зелен... желания и политики, има факти. Еми, да, де, и те факти... се случват в Народното събрание. Точно така. И ние сме много близко... И кое сме разкомплектовали? Ние сме много близко да направим това, ако президента не е стожер на алтернативната гледна точка, което позволи ми да ти кажа, ти имаш така усет в политиката, се припокрива и споделя с огромна част от българския народ. Армане. Чакай сега. Огромна част от българския народ не иска да плаща и данъци. И най-вероятно иска смъртно наказание. Но няма политици в Народното събрание, които да кажат, няма сега, аз съм партията на те, които няма да плащат данъци. И слава Богу, няма и такава, добре, която иска да спре помощта за Украина. Влязохме в тема, да, друга, да, която със сигурност заслужава обсъждане, но и време за това, така че ще продължим темата. Очаквам поддръжниците на президента следващия път на Шипка да носят онези руски знамена на освободителя, а не путинските знамена. Това, тогава Армане, винаги се личи това, в сегашния Армане, случай, кога Възраждане са легнали в нозете на президента. Това, Армане, в сегашния момент беше точно такъв. Имаше две знамена автентични. Всички други бяха настроението на хората на Шипка, ако беше там, ще ги видиш. И чест прави на тези хора, които въпреки разпорежданията на Министерството на вътрешните работи да спира потока от хора към Шипка, те катериха километри с всички знамена. Браво на тях. Да, иначе трябваше да запазим БТР-ите и да ги пазим. Благодаря ви, господа. Спираме темата за тук, защото наистина тя има своето продължение. Ще отделим време в предаването, за да ви поканим отново. Очевидно има какво да кажете и по тези така въпроси, които със сигурност предизвикват доста дискусии в общество. Довиждаме го всеки ден. А продължаваме с новините, уважаеми зрители. С леко закъснение, 10 часа и 3 минути. Водещите теми сега.